Как Сатана отделя християните от Христос? Нека в началото да започнем с цитат от Новия Завет, от посланието на светия апостол Павел до коринтяните. Да не би Сатана да използва случая против нас, защото ние знаем неговите замисли. И така, веднъж Сатана свикал световна конференция. В уводната си реч към своите зли ангели той казал: Ние не можем да спрем християните да ходят на църква. Ние не можем да ги спрем да четат Библиите си и да знаят истината. Ние не можем да ги откажем дори от техните консервативни ценности. Но ние можем да направим нещо друго. Ние можем да им попречим да изградят едно интимно и постоянно взаимоотношение с Христос. Ако те постигнат тази постоянна връзка с Исус, нашата сила над тях ще бъде неутрализирана. Така че, нека да ги оставим да си ходят на църква. Нека да си имат техния въздържателен начин на живот, но нека да им откраднем времето, така че да не могат да поддържат близка връзка с Христос. Ето как смятам да направя това. Ще отвличаме вниманието им от техния Спасител през целия ден и така ще блокираме поддържането на жизнено важната връзка, която имат с Него. Дръжте ги заети с маловажните неща от живота и измислете множество начини, по които да заангажирате умовете им. Изкушавайте ги да харчат, да харчат, да харчат и след това да вземат назаем, да вземат назаем, да вземат назаем, да вземат назаем. Убедете съпругите им да ходят на работа, а самите те да работят по 6-7 дни седмично, по 10, 12, 14 часа на ден, така че да могат да си позволят начина на живот, който света им рекламира. Не им позволявайте да прекарват време с децата си. Когато връзката помежду им се наруши, скоро техните домове няма повече да им предлагат почивка от напрежението, което те имат на работа. Превъзбуждайте умовете им така, че те да не могат да чуват тихия и тънък глас на Святия Дух. Измамете ги да слушат радио или касетофон, или MP3, или DVD, или CD, докато карат или правят нещо друго. Телевизорите в домовете им обязателно да работят през целия ден. И направете така, че във всеки магазин или ресторант, във всяко кафене, във всеки павилион, сладкарница по света, постоянно да свири силна музика. Напълнете масичките им с вестници и списания и всякакви други рекламни материали. Бомбардирайте ги с новини и реклами 24 часа на ден. Нека дори докато карат, непрекъснато да виждат плакати и билбордове. Залейте пощенските им кутии и електронната им поща с всякакви глупости, томболи, каталози и електронни издания и всякакви фалшиви надежди. Дори когато си почиват, нека информацията, която ги обсипва, да бъде прекомерна. Нека и след почивните дни да се чувстват изтощени, напрегнати и неподготвени за новата седмица. Не им позволявайте да излизат сред природата. Вместо това ги изпращайте на кино, на театър, на опера, в увеселителни паркове, на спортни мероприятия, на концерти и всякакви други. А когато се срещат за духовно общение, нека да го започват с клюки и светски приказки, така че да си тръгват неспокойни и с гузна съвест. Оставете ги да участват в печеленето на души. Но запълнете живота им с толкова много заетости и основателни причини, че те да нямат време да търсят сила за служение от Христос. Когато конференцията завършила, всички били много доволни. Сатанинските ангели си тръгнали, за да започнат ревностно да изпълняват задачите, които им поставил Сатана, да карат християните по целия свят да бъдат заети, заети, заети и да се втурват ту насам, ту натам в забързаното си ежедневие. Дали е успешен Сатана с тази своя тактика, вие отсъдете.